Добър ден, ученици! Добър ден! А сега минутка за класика. Има ли скука? Не, не, обвинявай другите. Вземай поука и не, време е да тестваме. Има ли скука? Не, не, обвинявай другите. Вземай поука, вземай поука, време е да тестваме. Имам нова идея, започвам да променям. Заявявам от днес, госпожо, вашия поца е мам. Уроците пускам в YouTube, домашните ползвам в Facebook. Заедно е интересно, вече да учиме яко и лесно. Заедно можем да кажем не на скуката в очите на всяко дете. Обръщаме нова карта, вече силен старта. Нека силно в клас, да кажем готино е час. За нас, за вас и този, който каже. Има ли скука? Не, не, обвинявай другите. Вземай поука и не, време е да тестваме. Има ли скука? Не, не, обвинявай другите. Вземай поука, вземай поука, време е да тестваме. Има ли скука? Не, не, обвинявай другите. Вземай поука и не, време е да тестваме. Има ли скука? Не, не, обвинявай другите. Вземай поука, вземай поука, време е да тестваме.